отиваме в Тайланд. Правим анбоксинг. По-лимокни. Ако обичаш. Така, цветите зъби с паста шоколад. Има едни тапички, чорапки и масата за сър. Ако може да си я сложиш така да видим как седи. Първо изглеждат така. Нали? Но се включваме само за да кажем, че в момента летим над Индия. И просто се опитваме да го документираме. Някъде около Ню Делхи сме в момента. Пробвам първото вайрал нещо, което съм видяла в TikTok. Има вкусно нещо много познато, но не мога да се седа. Аз ще кажа веднага, Мария, да седите бананчетата с шоколада и вътре дето бяха с банан. Бил супер малко човек, тогава бях нещо от на 10-15 стотинки в кварталните магазини. Първия найт маркет. За цялото пътуване. Трябва да ги оценим след това, като минем 2-3-4, кой е най-добър за... Оли, виж колко яки неща! Така, с Лара взехме някакви неща и продължаваме в издирването на Пад Тай, защото другите не зарязаха, просто са много гладни. Имаме една единствена. Да, мисията на живота ни в момента е да намерим Пад Тай. И така, хора, чакаме си Пад Тая. Но е толкова топло, че не съм сигурна дали ми се яде. Наистина, и особено като вървиш покрай Сергийките, има супер много хора и от всякъде някаква храна са първи. И различна миризма, да. И е малко неприятно. Пад Тай спиш. Това изглежда вкусно. Първи реакции на първия Пад Тай. Нищо особено. Да, абсолютно нищо особено. Някакво, примерно, 4 от 10 бих му дала. Не повече. Не. Добре. Дай също. Айде. Вече Пад Тай. Пад Тай вече. Нямам идея какво е това. Това са някакви отгоре поръзки, дето не разбрахме какво се случва там. Много имахме рано да пробвам папая, защото не бях. Така че айде пробвам. Като пъпеше. Буквално като пъпеше. Има вкус. Има вкус. На гадно. На пязък. На пръст. На пръст има за мен вкусва. Право директно включване втори ден от плажа. Просто бяхме прекалено изморени и искахме да си поспим вчера като нормалните хора. Иначе първото нещо, което направихме е да пробваме някакви неща. Кое? Ей, това виж, Да, сега вече ще купуваме жилище. Им че исках да кажа, че пробвахме всичко от 7-Eleven, дето искахме да пробваме. Като начало това беше първото нещо, което направихме. И след това спахме. И само да ви покажа гледката. С Мис Поли отиваме за търсене на кокосови орехи. Така, сега гледаме цените и пише S размер 80 бати, а L размер е 100 бати. Може ли да някой да ни обясни какво значи L? Според мен е колко е? Според мен L размер е ето това голямото. Дет ми дава, да. Да. Трябва да е това.
Между другото, буквално каквото искаме да си купим, откъдето и да е, всеки иска да наприцака с пари. Няма един, който не се е опитал да не изменти, поне с едни 100 обаче отгоре. Да. Буквално мисията е успешна за по-малко от 5 минути. Айде на здраве. Чакай да го пробваме. Моя не е много сладичък. Моя много сладка. Моя е точно като по моя вкус, да, изтриса. Или просто на мен това ми е класацията много сладко. Може би, че е класацията за много сладко, с моят абсолютно свещен вкус. Новия закон всеки път, като се прибираме вече от хотела е това. Има ли лава кейк или не? Вчера беше останала само. Това ли е? Не. О, аз ще пробвам май това с... Ето това ще пробвам. Днес това с ягодката. Да. Има изпъкваш. Къде? Айте ще пробвам манички, да. Пробвам малко. И ще го направя микс с банан. Супер хот чили. Супер, супер. Дай максимума, дай максимума. Да. Друга да едва ли ще го намериш. Аз мисля да взема и това с също човек. Изглежда някакво... Интересно да е. Тук са повече някакви неща с вибират. Човек! Смак с едно. Или? Да. Взимаме го. Взимаме го. Да. Айде стига, прекалихме. Да. Все едно повече няма да дойде. Да, буквално. И първия път така направихме, и втория път пак абсолютно по същия начин. Айде да ги пробваме. Айде, добре. Айде. Кое? Ягода или боровинка? Което вземеш? Взимай. Така, купихме толкова много неща. От 7-Eleven. Да. Чакай, това го забравих. Сега ще пробваме всичко. Мирише гадно ли? Мирише много гадно. Мирише на храна за зайци. Буквално мирише храна за зайци. Зайка ми у нас не яде да маме. Просто Не е гадно. Не е гадно. Но не е хубаво. Някакво не стане. Супер люто, така ли? люто, да. Това го водят най-лютото. Хот. Окей, мен. Да, добре. Има малко остатъчен вкус. Лей със суши. Гадно ми мирише. Ми на суши мирише. Чакам те. Айде. Но ме това ми харесва. Буквално знам, че ядеш суши. Да, Да бе, ама някой примерно с... доста наситен и самия вкус на самото суши. Да, някой примерно с карида. Да, не. Нови хавли. Това ми е интересно. Са някакви там? Някакви солеци с ягода. С ягода и още нещо беше. С ягода и с праска. Не, също е типно. На здраве. След час и половина премеждя с персонала на хотела за една ютия. Да. Цяло сме на ето толкова да си изпуснем резервацията, така че, нали, както винаги. Не, той ни отказва. Просто ни отказват. Кажете здравейте. Здрасти. О, какви са тъжни. Вече гладни. Аз бях изключително втрещена, но това са фастъци човек. Мисля да ме си защото най-дали някакво да почуем. Той е също първо. Дай да ме просто предълваш някакво тежки, защото ни да че е вкусно и че е здорово. Значи хора, това са пастъци с лук, домати и някакви зелени, но това е много вкусно, е доста люто. Добре, айде.
приключваме втората вечер с Алергозан. Просто това е реалността на един travel влог.